Здравейте, представете ни се. Боряна Николова. Катерина Ценколовска. С какво се занимавате? Дигитален маркетинг менеджер съм в Болни. Също така се занимавам и с корпоративното съдържание за цялата група. Моята работа е да обедина всичко. Тим лид на Social Performance екипа съм и се грижа за неговото ежедневно развитие и мотивация, а заедно с това се грижа и за успеха на клиентите ми. Какви бяха целите ви в началото на съвместната ви работа? Най-смислено за мен беше да идентифицираме таргет групите, тъй като не сме имали никаква дигитална активност до момента. Исках да се възползвам максимално от дигиталните платформи и да извлеча максимална стойност. В старт решихме да започнем с малки стъпки, да използваме Facebook като тестова платформа, която да ни помогне да валидираме тези аудитории, което да ни даде кикстарт за напред. Планиране на дигиталното присъствие на бранда спрямо позицията му до момента в дигиталното пространство, избор на релевантно таргетиране и тестване в първите няколко месеца, така че да открием правилното ядро от хора, до които да достигнем, избора на правилните плейсменти, бюджетното разпределение и подбора на един отличаващ tone of voice. Всички метрики са важни, но това, което за мен е най-смислено, да следа възрастовите групи, таргет аудитории, да правя крос-референции и така всъщност да формулираме сегментите и аудиториите, които ще са ни водещи за напред. В началото на позиционирането на бранда Болни разчитахме на метрики като reach, импресии и честота на показване на съдържанието, а в последствие, когато задълбахме в по-ангажиращи кампании, следяхме метрики като post engagement, коментари, споделяния и CTR. Пред какви предизвикателства бяхте изправени в началото? Дигиталният свят е море от възможности. В началото бях затрупана с метрики, възможности, ако така мога да кажа, така че ми отне някакво време да реша какво всъщност е смислено за нас и да създадем един хубав tailor-made доклад. Да открием баланса между всички идеи и цели, които имахме, да изберем правилните послания и да оформим сегмент от таргет ядра, до който да достигнем и да го тестваме най-вече в реална среда, за да видим дали дава резултатите, които очакваме. Как протичаше съвместната ви работа? Опиши ни я в стъпки. Брифирам за предстоящата кампания. Събираме се с екипа и оформяме дебриф въпроси. Финализираме параметрите за кампанията. Изготвяме медиаплан с разпределение на каналите. Преглеждам предложението за медиапланиране, формати и канали и одобрявам, ако нямам коментари. Планираме дизайн време и изготвяме превюта. След това изпращаме на клиента за одобрение. Одобрявам креативите на рекламите. Изговаряме и финализираме аудиториите за съответната кампания. Стартираме кампанията, оптимизираме я и след края на кампанията изготвяме доклад. Какво се промени в хода на работата? С Катето имаме приятелски отношения и добър тон още от самото начало и по време на работа последните месеци оптимизираме и ставаме все по-ефективни и апгрейдваме докладите, за да са полезни и за мен и всъщност и за нейната работа. Боряна е супер деен участник в анализа на кампаниите. Затова искахме да им дадем свобода, да може да преглежда докладите и те да са изцяло къстъм, така че да извършат работа за вътрешните анализи, които има тя да направи. За тази цел създадохме няколко къстъм метрики и успяхме да автоматизираме доклада до такава степен, за да може тя самостоятелно да преглежда резултатите и да влиза в детайла на всеки един от елементите на кампаниите ни. Успяхме също така да оптимизираме и процеса по настройка на кампаниите. С всичките над 8 аудитории, които използваме за всяка една от кампаниите, успяхме да оптимизираме процеса по настройката им и избора на правилния формат за тях. И не на последно място, промени се хладилника. Пълен е с пръчици бони и супер щастливи хора в кухнята, които си хапват от тях. Открихте ли нещо ново за потребителите? Ами всъщност имаме 8 ключови аудитории, няколко буферни, така че да, открихме нови аудитории. Първоначално по бриф имахме таргет от жени домакини. В момента сме с над 8 проверени и работещи различни аудитории, заедно с няколко буферни, които използваме в зависимост от стилистиката на поста или кампанията, която имаме. Нещо интересно, успяхме с времето да открием косвени таргети, по които да достигаме до нашата аудитория. Ето да кажем, лятото таргетирахме потребители с интерес към къмпинг и outdoor activities и това даде чудесни резултати на engagement рейта на страницата. Какви резултати постигнахте и оправдаха ли очакванията ви?
Последните 12 месеца работиме много усърдно, за да стигнем до таргет групите и всъщност виждаме, че ангажираността се вдига, така че съм много доволна и градим за напред. Системно наблюдаваме ангажираност на страницата и съдържанието в нея, а освен това, с времето успяхме да развием и доста богати ремаркетинг листи, които използваме в кампаниите си. Какво следва от тук нататък? Наясно бях, че последните 12 месеца са тестови и това, което валидирахме като тези таргет групи, ни е много полезно за бъдещи по-мащабни проекти, нови канали, нови формати, така че става все по-вълнуващо и по-вълнуващо. В работата ни до момента открихме, че работят супер интересни формати като Instant Experience и кампании оптимизирани за Reach and Frequency. Като знам какъв потенциал още има в тях и как можем да ги разгърнем, нямам търпение да видим. С други думи, ще го постигнем с много суперхюман заряд.